камери. Сега започна метката. Разказахме си за ситуацията, която се случва тук с нашия вектор. И нека продължим малко по-нататък. Някои бъдат решават да се направят пакет много готини. Разбира се, че C++ ви дава възможност да пишете на C, дава възможност да пишете на C++, ама реално не ви инфорсва по никакъв начин да пишете обект-ориентед реален код. И може да се пишете както си искате. Съответно, може да си направите някакви неща, като дереференсването на поинтър, на адрес от даден масив, може да се случи като вие просто се преместите дереференсването от време. Което не, не, някой просто иска се база за вас, не така ще го кажа. И когато направят подобна глупост, вие може да не забележите, че това реално е референсване на поинтър. И да си кажете, ето, това е някакъв интиджер, просто да сега в момента. Трябва внимавате с такива неща, особено когато работите с чужд код. А когато... Това са три поинтъри. Какво? Това са три поинтъри, това място на така. Не, не, три, то просто е. Тези двете са еквивалентни. Int звездичката и int ampersand са еквивалентни, само че тук е така, просто виждате, че когато е int ampersand, няма нужда да слагате ampersand при референцията на обекта, за да вземете поинта. Добре, ама си в този случай нещо бърка ли бърка? Си не го бърка, човека го бърка. Не, това е много... Не, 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 си, масива. Не, масива нищо, не, тук компилатор масив, това е проблем на човека. Не, тъпото е, че просто не, компилатора не енфорсва реално object-oriented style. И тъй като не го енфорсва, се получават някакви неща, не, вие нямате реално стайл в C++. Не, книгите пише как трябва да се пише, това не означава, че вие не можете да му напишете с NetSec2. Не, показно, не, тук е точно това на пенсамент. Не, ние сме си правили подобни базици с колегите, просто отиваш и му слагаш замешно точка и запетая с точка и запетая на UTF-8 и той се чуи, що не се купи. Това почти също толкова долу. Разликата просто е, че човека има съчуди, нали, защото това гърни за някакъв поинтър, а пък той е някакъв интеджер. И просто хората започват, виждат и има още един-два чарта и пропускат някакъв чарта и отиват на края вече. Особено когато е някаква по-дълга променята, това много бързо се пропуска. И аз тези неща ви казвам, защото са не, тривиални проблеми, които се случват в реалния живот. Не казвам за по-сложните неща, защото тя, като стигнете до тях, жална ви майка. Но... Така, тук това, което може да направим е... Тоест, това, което може да покажем е, че ние си решаваме, че ще направим друг итератор, върху това, което вече сме алокирали като вектор. Проблема е, че също като в предния казус, т.е. също както е тук е така, вие реално, когато направите тази промяна, реално алокирате на ново вектора. Стария вектор се освобождава и се създава нов вектор с новия итератор. Тази промяна реално ви чупи отгоре поинтерите, което е същия проблем. Това като казус с поинтерите реално съществува с почти всичко, което е STL-like контейнер. HashSet и HashMap функциите също имат абсолютно същия проблем. Тоест резултатите, които имате от тях, те се преалокират през известно време, когато добавяте и листирате нещо от тях. Тоест, ако държите поинтери към данни от HashMap, изведнъж може да се окаже, че имате поинтери към нищо. Защото просто сте направили някаква операция допълнителна. Така, при малко в почивката си говорихме с един от вас, че по принцип най-добре е да не държите в C++ специално, да не държите поинтери повече отколкото ви трябва. Алокирате си даден поинтер, използвате го за каквото ви трябва, правите си поинтер аритметика, каквато ви трябва, ако сте решили да правите нещо бързо, след това освобождавате този поинтер, не го ползвате повече. Ако ви трябва отново, примерно, при следващата итерация в този цикъл, то вие си го локирате на ново, т.е. взимате референцията си на паметта на ново. Не се опитвайте да държите прекалено дълго, защото видяхме какво се случва и с много от типовете обекти, които имаме в C++, това е напълно валиден казус, вие да си вземете един поинтер и да се претакате с този поинтер по-натак. Така,
Ако е възможно, опитайте се да не ползвате поинтер аритметика. Ако искате да ползвате поинтер аритметика, вземете си го, напишете на чисто си и си го инкорнете като библиотека. Не се правете на много добри. Нещата не... няма да ви се върне много добре това. Да, тук съм написал, използвайте темплейти, където е възможно. Тоест, правете си темплейти, насигляйте си тия темплейти, използвайте си елементи с масиви с тия темплейти. Просто не се опитвайте да променяте прекалено много класовете, с които работите. Така, неинициализирани промени ви. Когато си компилирате софтуера, би следвало компилатора да ви каже, че не ползвате, че не сте инициализирали дадена промена. И когато ползвате built-in type-овете, int, unsigned int, char, така нататък, double bool, ще забележите, че те реално не знаете на какво се инициализират, когато създавате съответната промена. И ако в конструктора вие не асайвате някаква стойност на съответната променлива, се оказва, че вие наистина не знаете дали когато сте стартирали програмата тази е писал 5, 1, минус 1 или няма да се изразявам нататък. Така, имате built-in инициализатори, които са просто вместо int, използвате, правите integer на обект integer, не, това е малко по-различно, който автоматично се инициализира на 0 всеки път, когато за първ път го използвате. Също въжи са unsigned, double bool и така нататък. Има цяла таблица в safe C++ за всичките обекти, кои са им safe built-in-ите. Така, подобряваме. Така, когато предавате параметри към функции, само се сети какво имаш предвид, когато предавате параметри към функции, вашата функция първоначално може да се приема на integer и така нататък, но ако пропуснете да предадете даден параметър, ако използваме обектите, а не самите стойности, т.е. самите int, unsigned и така нататък, вие си гарантирате, че ще имате някаква стойност, когато работите с тези параметри на долу на функцията, което много улеснява да нямате проблеми с инициализацията. Би трябвало, ако навсякъде ползвате тези, да нямате грижа, т.е. когато компилирате софтуера си, никога да видите грешка за uninitialized променлива. Би трябвало, казвам. Защо? Защото ако решите да локирате динамично някакви тези елементи, вие пак може да му накарате да е uninitialized. Като просто го деликнете, обаче имате, т.е. опитате се да го деликнете, обаче имате референс към него все още. Така. Сега, за неинициализираните променливи, в C++, т.е. в C, казва ни, че когато имаме неинициализирана променлива, просто не знаем с каква стойност ще работим с нея. Когато това е pointer, е проблем. Когато това е някакво число, просто ще се дойде character или число, което ние не очакваме. В C++ хората решили, при 1000 страници стандарт, що да направим нещо, ето да улесни програмистите. И вместо те да помнят кога е локиран даден памет, ние да направим самия конструктор да знае кога е локиран и деструктора да знае, че трябва да си освобождава тази памет. Това нещо се нарича Auto Pointer, което е деприкейтнато, заменено с Unique Pointer и е сега по-често познато като Smart Pointer. За едно и също нещо говорим и трите неща. Така, сега, какъв е казуса? Идеята е да имате garbage collection. Като в момента, в който успеете да имате референс към този обект, който вие сте референснали, деструктора на този обект автоматично ще изтрие, ще освободи паметта, която е била използвана, която е била алокирана, за да се задържи този обект там. Много красиво решение, но в момента, в който не разгледате в какъв скоп могат да се използват тези неща, т.е. кога може да изгубите скопа на pointer, кога може да се получи вие да не инкрементнете референс каунтера на обекта. Ами в момента, в който вие си напишете една библиотечка, която overwrite някои от методите за работа на обекта, който вие сте си алокирали с auto pointer. В този момент вие губите ownership върху съответния обект,
И се оказва, че там, където сте изгубили ownership-а, реално държите референс към обекта, и когато го дестройните, защото той не знае, че вие държите още референс на там, ще получите и се опитате да си отворите другия поинтър, реално ще получите невалиден адрес. Така, освен на тези поинтери, имаме едно нещо, което се нарича scoped поинтери. Идеята на тези поинтери е да може да ограничим в каква част от кода те са валидни, т.е. данните ни къде са валидни, съответно да го направим на минимално място да бъде алокиран, използван и дестройнат съответния поинтер. Готиното е, че by default scope поинтерите просто забраняват копирането на съответния обект. По този начин се опитват да направят така, че вие да не може да решите да го наследите това нещо, да го използвате някъде по-надолу, извън функцията, примерно, в която го пишете или метода. Съответно, това ви гарантира, че той ще се дестройне, той първо ще бъде short-lived, и второ ще се дестройне без да има някой, който държи референс към него, за който той не знае. Така. Тия scope pointer са много препоръчителни, разгледайте имплементацията, не е много сложна, мисля, че беше 20-ти наредна scope pointer-ите от C++ книжката, вземете, разгледайте го това нещо, решава доста проблеми с точно използване на памет, по-скоро, нека го кажем така, използване на класове, които не е трябва да използвате, които не са съществували в момента, в който искате да ги използвате. Така, memory leak-овете, това е много красиво нещо. Повече хора казват, че memory leak-а не е проблем. Софтуер се работи. В момента, в който видите едно PHP да взема 14 гигабайта RAM, ще разберете, че memory leak-а наистина е проблем. Повечето софтуер, който аз познавам на C++, не е нещо, което е 200-300 RAM код. В повече случаи това е някакво огромно кюфте, манджа с грозде, 10-50, 100, 200 хиляди реда код, който от вас е решил да си погледне трябва LibreOffice, OpenOffice, знае за какво става на въпрос, това не се компилира близо 2 дни на лаптопа ми. C++ не е нещо сложно. Проблемът е, че тия неща много бързо растат, и кода се слагат и слагат и слагат вътре и то става един голям монолит. И когато имате memory leak-ове, дори един малък memory leak, ако се случи на някакво hot място, изведнъж много бързо може да ви напълни всичката памет да ви вземе. Едно време си мислех, че да имаш 8 гигабайта RAM на лаптоп е нещо безумно и безмислено. В момента жена има 16. И каза, че може би по някой път не изстигат, за да може да работи нормално. Това пише на Java. Някакси не мога да разбера, аз с 4 гигабайта RAM живея съвсем спокойно все още. Тъндърбът. Трябва да правя пари. Какво? Трябва да правя пари. Моето мнение е, че много често се случва е тази ситуация. Взем си едно плаще, използвам си това плаще. Това не мога да разбера, но много хора го правят. Трябва да имам просто променена за тези неща, не? Трябва да имам променена. И защо е тази тъпа променена тук, не? Няма никакъв смисъл. Направо си викате do something и си прави там това клазвата, не? За какво е да го локирате предварително? Това много често е по-скоро проблем на скопа, в който слагате променената. И тук това, което искам да кажа, че memory leak, което обикновено пойнтват не само до това, че сте ликне някаква памет, иначе това може да ви щупи апликейшън, че може да ви щупи машината, поинтва и до логически бъгове. Тоест, ако намерете memory leak, проверете дали нагоре-надолу, не сме направи някаква логическа грешка и реално този код, примерно тази инициализация на променлива, да е трябвало да бъде извън това скопо, догоре. И е трябвало да бъде навътре и изобщо да не се случва там. Просто да сме направи логическа грешка. Що го казвам? Защото миналата година имаше, мисля, че 3-4 експлойта, които бяха детекнати с началното memory leak. Когато открие memory leak, като се прави анализ на байнерито, открие го и след това свалили сорса да видят за какво става въпрос, погледнали в сорса и казали, че това може да се експлойта много тривиално. И двата дена по-късно, CVE за
софта. 1, 2, 3, 4, не, за миналата година, тези, които аз знам, не, не ги следя всичките CV-та, но тези, за които аз знам, точно е такава ситуация, където просто е по-късно инициализирана съответната променлива. И отгоре някой успява да измисли как да инициализира по-рано. И това тук прави друг обект и когато излезете от скопа, се използва отново данните, които атакуващия сложи. Често случай. Другия казус е, але няма никакъв проблем, аз изявам някакъв пойнтър към някакво клашче, всичко 6, разбираме се, това е моят пойнтър. Правя си каквото си правя с него, след това му казвам, ами ти си 0. Кой ще освободи? Сега, проблема това нещо е, че тогава, вариант 1, това може да бъде ползвано за payload, т.е. такова ще се сложи нещо там, да си го стави и вие никога да не го видите. Вариант 2 е просто да може да напълните изключително много паметта на машината, без изобщо да освободите каквото и да е. И айде сега не е чак такъв проблем, обаче при, да кажем, 5-6 години, един memory link от 1 мегабайт на един connection, може да означава, че аз мога да ви събора сервиса с примерно 1000-2000 реквеста към вашия сервер и това е съвършената. Дори администратора няма да може да се логи. И какво? Това ще ме сървърното да отиде да рестартира. Тъмено ли ликвате, повече хора просто казвате, няма голяма работа, не голяма драма, че малко памет там търчи. Когато спорим с някои колеги за 1-2 байта, почва да става интересен нежежен спор понякога за точно такива глупости. Дали трябва да ги отправим тези 1-2 байта, дето ги ликваме или не. Така, да, ето това, за което ви казах малко по-рано. Вие си укривате масив от нещо вкуси, обаче не изтривате масива, изтривате един област. Сега, тук е много важно, че точно така е писано, това няма да бъде. Веднага би трябвало компилатора да изгърми и да каже, ти се опитваш да делокираш памет на масив, а пък не е баш масив. Така, това, което се случва обаче е, че те тук е така поинтер към нещо, поинтер към масива ви, не към първия елемент от масива, и вие ще го втринете този поинтер, но няма да втринете масива. И това се случва просто някъде по-надолу, не представете си, че първия ред се намира на спотния ред в файла ви, а пък последния ред се намира на 4000 кой си ред в файла ви. И това тук долу не се казва Т, а се казва Пешо. И изведнъж се оказва, че Пешо мога да го делокираме, да го освободим. Обаче останалата част от Т се оставя на локиране. Така. Това е нещо, което трябваше да се напише тук. Много трябва да се внимава с тези неща, точно защото много често програмистите опитват да вземат, да се възползват от една и съща променлива с няколко имена. Това нещо почва да ви настъпва под газа много неприятно на време. Така, ако имате някакъв поинтър, който към момента поинтва към някакви данни, това не означава, че този поинтър ще продължи да поинтва към тия данни за винаги, както видяхме с векторите специално, както ви казах за повечето STL неща. Съответно, ако искате да ползвате поинтъри, препоръчително е да ползвате Smart Pointer, Unique Pointer. Защо? Защото очевидно на този поинтър в момента, в който след да поинтва данните си, вече няма да ще бъде делокиран автоматично. Ще бъде освободен за вас и вие може да проверявате дали това в момента е 0 или не. Да, пак това се връщаме от началото. Използвайте си темплейт класове, това е пътът на Т. Съжалявам, не се усетя, че екрана е мала. Така. Пак използвайте темплейти и за const pointer-и. Някои хора казват, абе хубаво, ние ще ползваме, ще сложим магическата дума const. Магическата дума const нито в C, нито в C++ ви гарантира, че данните, към които сочи този pointer, няма да бъдат променени. Единственото нещо, което ви гарантира е, че ако сте сложили warning level, правилния warning level на компилатора, компилатора ще ви изреве, че се опитвате да едитвате данни, които би трябвало да са константни.
Проблема на това нещо е, че може някой да не сложи съответната грешка, може да използва, ако инкуднете някаква библиотека, която се реши да правят някакви магари и се сложи атрибути да изключат временно тия грешки, вие може да си компилирате софтуера, всичко да се върви и реално да се промените консидейтата без никакъв проблем. Така, конструктори и асаймент операции. Така, представете си, че имате един клас. Този клас решавате да добавите някакъв private елемент нов. Това, което трябва да сетите, че този private елемент трябва да бъде инициализиран и ако не го направите не с автоматичните инициализатори, главно и тук би трябвало във вашия конструктор и във вашия деструктор да сложите на съответния елемент, инициализация и почистване на вашия елемент. Така, ако вие сте си направили този магически клас, не се опитвайте да си оверайтвате копи оператора на вашия клас. Защо? Защото много често се правят някакви грешки, хората не се усещат какво се случва, не пропускат се някакви неща да се изкопират и изведнъж този нови обект, дето имате, не е баш същия като стария обект. Това води обикновено до null pointer reference, води към използване на грешни данни, непренасене на важни данни, които са примерно реквеста, ако идва от това IP, ама вие не сте копирали IP-то, трябва да бъде филтриран. И сега изведнъж се оказва, че вече не е филтриран, защото просто не сте копирали това IP. Така, по принцип, ако нямате някаква специфична причина да си правите собствен копи-оператор, най-добре или забранете копито на съответния обект, за да знаете, че той ще се стои само на вашия си клас, или използвате дефолтните на C++, които компилатора автоматично ще ви добави за вашия обект. Това е нещо, което мога да посъветвам. Сега, тези неща всичките ги пиша в C++, пак казвам. Важното нещо, което тук е, това не е всичко от тази книга. Просто съм извадил за мен най-важните неща, които съм виждал от моя опит. Така, дефолтните версии на тия копи конструктори би трябвало да ви свършват работа в повечето случаи. Кога те не работят, когато вие решите да се направите много умни, примерно да не ползвате темплейти, ами вътре във вашия клас да направите, примерно някой смарт поинтър към нещо, който не може да бъде изкопиран директно с дефолтния, защото по-рънтайм смятате някакви неща. Разбирате, смятате примерно адреси на информация, която ви референсите в смарт поинтъра. Тогава най-вероятно ще искате да си направите вие ваше копие, тогава вече стана много големи проблеми. Вратон, се видим при всяко използване звъни на поинтър вътре. В смисъл, защото копират референцията, не е. То копира референцията, да. Ама в някои случаи може наистина да изключава референция. Обаче, и пак това нарушава пред другото правило и ползвай контент в възможно най-малък контекст. Затова казах, че ако не е в някои случаи, когато се сложиш смарт поинтър вътре, не решаваш да ще бъде малко по-умен и ще копирам данните, които ни трябват. А то реално не ти трябва по този начин. Може да подходиш с темплей, да си направиш, да се попълва тия данни предварително. И ти реално да създаваш нов обект, който си идва тия данни с него. Няма нужда да ти ги прекопираш всеки път. Така, да, забранете копията, ако нямате нужда. Внимавайте с когато си пишете собствени версии на това нещо. Избягвайте копи конструкторите, пак го казах тук. Тия неща няколко пъти ги наблягам, защото се случват прекалено често. И тъпото е, че по някакъв път в много по-голям code base е много трудно да се види, че такова нещо се е случило. Защото представете си следната ситуация, вие сте го направили това нещо, изненадващо софтуера да работи една година. Това е продъкшън и работи, виждам съм такава ситуация. Не просто пропуснете да копирате нещо от обекта, но то си работи.
В един момент от времето идва нов човек в екипа, решава да добавя някаква нова функционалност, гледа основния темплейт за вашия клас, гледа кой са в принцип какво е новатено, почва да ползва това нещо, което вие сте забравили да копирате. Това нещо се случва и веднъж на месец да се кипва това бък и крашва цялата система и никой не може да разбере колко да се случва. И всички почват да набеждават новия човек, да е написал новата функционалност. А това се случва, защото някой синия преди една година не се е сетил да си изкопира съответната скорост. И би следвало компилатора да ми правя това. Би следвало. Обаче вие можете да сте много... Циклус е мощен език, защото да възможност да направите много неща, като например да се застеете в хакър и да дизейблвате някои главни линии. Ние като направите това нещо, защото мазяваме да гледате като на проблема и после хората след вас могат да поставят. Вие можете да я поставите, защото вече може да не сте в тази фирма. Което е много неприятна ситуация. Така, когато забранявате копирането, вие гарантирате, че тия данни ще бъдат локалното ми ще бъде малко, т.е. те няма да живеят много дълго. И готовото в една такава ситуация вие да мислите колкото по-локално държите едни данни, толкова по-добре ще бъде, когато този софтуер трябва да се направи thread safe или по-скоро, ако той до момента този софтуер е бил single thread и трябва да стане сега multi thread, това че сте използвали това да не ползвате много глобални променливи, възможно най-малко да ползвате и в по-малък скоп да ползвате променливите си, реално ще ви даде огромен бенефит да подкарате софтуера да работи мултитерет. И в една такава ситуация, вероятността за грешки, когато го конвъртвате от синглтерет към мултитерет този софтуер, става много по-малко. Тези неща са свързани точно с това нещо. Така, няколко други неща от стандарта, който ви показах първото синьото книжле. Варианти функциите са точно този тип функции, като printf, printf, където вие в дефиницията на функцията казвате запетайка, точка, точка, точка. И след това, в зависимост от броя аргументи, се случват някакви други неща, и броя, долна черта, другите функции, за да може да вземете аргументите, да предавате съответните аргументи и така нататък. Защо не трябва да ги ползвате? Защото тези аргументи реално не са ваш на C++ аргументи, а не са почти чисто си. И това, което се случва е, че те се локират динамично и някой трябва да ги освобождава просто. Трябва да внимавате много с тях и като се ползват такива функции, които се случват неща, точно като формат стринг атаките с printf, пропускате някакви прости... пропуска се, че функцията може да има 5, 10 и 50 параметъра и функцията ви хедна във първите 5, останалите какво ги правят. Точно там идва тоя вектор на атака. Тук не съм извадил, ще ви покажа след малко тейбъл в контент на книгата, просто някои неща, които ми направи много така впечатление. Много често, не е само в C++, това му пропуснали за всички програмни езици въжи, да не се опитвате да разчитате на подредбата на evaluation на промени. Тоест, да разчитате на това, че плюс е по... около плюс операндите трябва да бъдат евалюетнати преди минуса, умножение, деление и така нататък. Вие вярвате на тези оператора. Обаче не се знае как точно ще се случи, ако имате комбинация логически и аритметичен оператор в един ред. И това, което се случва обикновено е, че хората си казват, аз много добре ги разбирам тези оператори, знам ли преседенса на всеки един от тях, подредил съм си правилно данните. Той човек го е разбирал това нещо и е написал плюс-минус звезда, така нататък и в един ред. Той си ги разбира нещата, след това идва човек, дето не разбира и отива да разменя двете неща, защото му харесват подредата на двете промени. И изведнъж логиката на този целият ред се чупи. И аз много мразя това нещо, затова внимавайте и просто слагайте скобички. Тези скобички ви дават възможност да разберете нали, кое след кое нещо ще бъде evaluated. Сега, когато имате наравно външни скоби, вътре имате други скоби, там пак има ситуации, в които не сте сигурни кое след кое нещо ще бъде evaluated. Така че внимавайте, аз съм виждал много хора, които в ifче или в for цикъл, че дори в while инициализират 5-6 промени.
Даже мен ме късиха на контрол на C++ в ново български и професора ми каза, не, ти не можеш да дефинираш домейни в цикъл. Аз му казах така, но му дефинирах 5 пред него. Не е невъзможно хората правят някакви неща и така за простотия. Така, ако не внимавате с ордера на кое след кое ще бъде еванетнато, изведнъж много лесно това, което вие сте проверявали, ще бъде грешно. И това, което вие очаквате, примерно да е вашата аритметика, ще бъде грешно. Трябва да верифайвате това нещо и най-хубавото е обикновено за това специално. Аз лично бих казал, направете си тест кейс за кода, който да прави проверка за когато имате сложна аритметика, да проверявате дали наистина тая подредба връща това, което вие очаквате при различните типове параметри, които давате. Така, това мен 51 е явно, ако сте локирали нещо с free в C++, с malloc, трябва да го фрините с free. Ако нещо сте го локирали с new, трябва да го изтриете с delete. Ако нещо сте локирали с new квадратни скоби, трябва да го изтриете с delete квадратни скоби. Внимавайте с тия неща, защото боли. Така, това, което ви трябва, за да може да научите C++, не и да пишете сигурно на C++, са тия 5 книжки, общо 2070 странички. Това не е да се научим да пишем на C++ нормално, а това е просто secure начина за писане на C++. Да set C coding standard ви трябва, C то ви трябва тук, за да може да разберете нещата, които C++ инклюдва от C. Защото много от библиотеките, които използват програмистите на C++, са реално директни линкове към C библиотеките. Проблем и бол в комбинацията на C библиотеки с C++ и обратното. Особено сега за почивката си говорихме, какво ще стане, ако нашия C++ е реално инкруднал garbage collector, който оварайдва malloc и free. Като вземем една външна библиотека, ние ще оварайднем винаги холовете към malloc и free и външната библиотека може изобщо да не работи коректно с нас. Така, тази CERT, coding, CERT C++ Coding Standard и CERT C Coding Standard, тези двете се ползват като справочници. Т.е. те си ги взимате и когато имате нужда да правите някакви определени неща по рецептите, които те предлагат, използвате тези рецепти. Secure Programming Cookbook, задължително трябва да знаете на изуст, какво пише там в Table Contents и когато имате неща, които са описани там в тази книга, като например да имплементирате криптография, отивате в тази книжка и четете как се имплементира криптография за вашия софтуер, не се занимавате да отидете в Stack Overflow и разни други такива глупости, или отидете в OpenSSL сайта, или си отидете в тази книга, само тези две неща бих препоръчал, когато се прави такова нещо. Safe C++, наистина за safe нещата, това е реално единственото нещо, което може да ви помогне. И 21st Century C, тази има много новости, които имате в C++, как ги използвате по коректния начин. Защото много тия неща с стар компилатор ще работят по съвсем различен начин. Така, това са книжките. Сега ще ви покажа просто някои от тях. Имам тук отворени. Това е C++, къде ми остана другата? Ето е така. Сега, задължително, като говорим за input validation, затова започваме с декларация и инициализация на промени, защото реално input validation започва с това ние да гарантираме статуса на нашите промени, да знаем, че те са правилно алокирани. Така, след това имаме различни експрешени в C++ ви дават възможност да се застерят в трека. Съответно, аз лично бих препоръчал да прочетете тук как се използват съответните експрешени, да не се опитате да правите собствени интерпретации, така да кажем, без
да сте проверили съответните стойности. Така, след това имате Zintiger, да. Кастването в C и C++ е нещо, което повечето хора не разбират. В C е някакси по-лесно за разбиране, като е просто причина, че в C казвате, окей, всичко е байтове, няма никакво значение и character и pointer са едно и също нещо и integer мога да ще го направя да ми е също pointer и да ми е character и съответно нещата изглеждат доста по-прости и вие казвате, окей, аз ще конвъртна от едната стойност към другата стойност. До момента, в който в C специално не се усетите, че имате unsigned integer, unsigned character и тогава нещата почват да добиват съвсем различен резултатите от вашите кастове реално променят вашите данни директно, а не просто как вие сте дефинирали съответната променя. В случая на C++ това става още по-гадно, защото имаме всичките функционалности на C за кастване и имаме след това, това че реално почти всичко в C++ е обект и не може да кастнем от един обект, да го кастнем от друг тип обект. И когато се случи това нещо, ако нямате правилните конструктори вътре, може да изгърбите. А в някои случаи може просто да направите друг обект без част от елементите. Ако нямате правилната инициализация вътре в съответния обект, се чупите още повече. Така, контейнерите в общините на тук по-скоро разглеждахме офсетите, това, което започва в началото. Тук има хубави рецептички, как да валидирате стойностите си и нататък продължаваме с string операции, memory management имаме, input-output имате. Така, exceptions и error handling. И тая част е тук. Значи на Java и на C++ най-много unhandled exceptions имат написани на екраните. Причината е, че понякога просто хората не осъзнават, че излизате out of scope и точно не осъзнават, че излизате out of scope, защото имате много обекти, които се унаследяват. Аз затова, аз съм един от хората, които много мразим обжепределението в програмирането. И го мразя точно за това, че хората по принцип не сме пригодени толкова добре да пазим толкова кеш назад. Тоест, в по-малък проект това object-oriented програмиране не е много голям проблем. Във всеки един по-голям проект обаче, един човек, когато работи с един обект на C++ или на Java, той буквално не знае с какъв обект работи. Причината е, че този обект е екстендвал един, втори, трети, четвърти, пети, 12-ти клас. И вие реално знаете, че работи с нещо, което има и тия функционалности, не използвате тия данни, обаче то не е тръгнало от там. И проблема е, че като се апгрейдне библиотеката, дето ви е използвала, на която вие сте стъпали, се оказва, че вие реално не знаете какво точно се е променило и трябва да експериментално да проверите какво се е променило. И няма как да помните всичко, което е било наследено. Просто няма как да го знаете. Имам един познат, дето пише точно аналайзър за C++ за класовете в един софтуер. Той правеше просто дърво, откъде тръгваме. Тръгваме от бейс класа и надолу всичко какво има в нашия софтуер. Много трудно се намира цялата връзка, да гарантирате, че това е цялата връзка текущо във вашия софтуер. И човекът просто не може да запомни толкова много връзки назад. Вероятността в такава ситуация да се застрелите в ръка е много голяма. И то да се застрелите без вие да знаете, защото вие ползвате нещо стандартно. Апгрейдваме Boost и се чупи всичко. Затова много от тия софтуери, които са писани на Object-oriented, имат много специфични изисквания за точно определена библиотека и не по-голяма и по-стара, защото се получават кофти неща. Ексепшените, извинявам се, ексепшен хендлинга, нека кажем, че повечето неща в C, в C++ връщат някакви ексепшен. И вие, ако просто не ги хендълвате, програмата ще приключи. Съответно, тук се описва как по-лесно, има рецептички, как по-лесно да намерите къде сте пропуснали, къде сте пропуснали с своите exception handler, как по принцип да пропагетите exception-и. Ето тук е така,
Най-добро ми харесва е тая цепичка, тук това съм го ползвал няколко пъти. Да си хендълнете всичките ексепшени на края на програмата. Няма значение на какво фънрива, всичко да си го приберете, за да няма unhandled exception. Така, object oriented, тук нищо не мога ви кажа. Не ми се налага да ползвам някои от тези неща. Така, concurrency. По принцип трябва да кажа, че ако ще пишете нещо с multi-threaded, C++ не е вашия си. Колкото и да убеждават хората, които са писали concurrent и threaded код на C++, вероятността да се застрелите в крака на C++ е най-голяма от всички езици, на които съм писал threaded код. И другото нещо е, че threaded библиотеките на C++ имат повече lock overhead, колкото всичко останало, което съм виждал. Съответно, ако искате нещо бързо и да работи много добре threaded, не го пишете на C++, моля, събери на Java мога да напишете по-добре. Така, когато говорим на почта от нулата, когато вече нещо е написано, нямате кой знае колко голям контрол на него. Разгледайте риск асесмента върху това нещо. Тук е колко е вероятно да се случи съответния проблем. Тоест, ако това тук е вероятно, и особено ако тежестта му е сложност, не е много сложно да се щупи съответното нещо, имплементирайте съответната рецепта. По една табличка можете много лесно да прецените кое искате да, откъде искате да почнете по вашия софтуер, който трябвате да оправяте по C++ кодинг стандарт. Аз честно казвам, освен мен, не познавам някой да има тази книга. Ама е много хубаво да се прегледате, просто отгоре и така да прегледате тема в контекст, който да го прочетете. Не казвам да прочетете кода надолу. Тук са 600-700 странички, бяха нещо такова. Не, тази е 430, няма значение, не. Дебелича е книжката и в много от случаите не се заслужава да я четете цялата. Но просто да знаете какво има вътре, много важно, за да може да се ориентирате. Абсолютно същия казус е с Save C++, може би, чакайте върху, тук е направо на този тейбъл в контекста. Тук виждате реално, аз съм тръгнал на правил от 4-та точка надолу и ми разказах въобще това, което пише до тук. Отгоре не съм ви разказвал абсолютно всяко едно нещо, което е написано в книжката, за това е хубаво да прегледате, но тези неща, които съм ви казвал, са много голям плюс за вас. Така, последно имаше реквест да ви поговоря, ако искате, за Meltdown Spectre. Искате ли да ви говоря и имате ли някакви въпроси за C++? За C++ е въпроси? Добре, за Meltdown Spectre искате ли да ви говоря? Да. Зареждаме презентацията. Точно толкова не задах презентацията. Преди да ви обясня за Meltdown и Inspector, трябва да ви обясня за тайминг и сайд чанел атаките. Значи, тайминг атаките са, само да кажа, Meltdown и Inspector няма да бъдат включени в контрол, така че не се притесняйте, само да ви информативно на лекция. Така, тайминг атаките, какво представляват? Ами идеята е, представете си следното нещо, имате web формичка, тази web формичка приема имейл и парола и или ви логва в сайта, или ви връща, няма такъв юзър на този сайт. Сега си представете, че проверката за това, че един юзър не съществува, отнема наполовина времето за проверката това дали един юзър съществува. Изведнъж аз мога много акуратно да кажа дали
т.е. вие ми връщате в сайта, не че не съществува ми грешна юзернейм или парола. Съответно, аз мога да проверя дали даден имейл съществува, само пращам грешни пароли. Това бе малко повече време, отколкото когато имейла не съществува и паролата не е вярна. Така аз мога само базиран на времето, за което вие ми отговаряте, да преценя дали съответния юзер съществува. Това е тайминг атака. Така, това е много важно да разберете, защото това се използва за този тип страничен атака, защото вие реално не атакувате нищо, просто проверявате резултат. Така, отделно от това имате сайд-чанъл атаки. Сайд-чанъл атаки са атака върху нещото, без директно да го пипате това нещо. Един много интересен пример за сайд-чанъл атака е подслушване на клавиатурата на един компютър. Клавиатурите реално са много високочастотен хардвер и реално издават звук. Ние не го чуваме, но той един микрофон, примерно дори на телефон, може да го запише този звук. Ако запише този звук, ако знаете каква е клавиатурата, реално можете да махнете базирано на звука, който е издаден от клавиша, а тук не говоря, звука цъкането, което вие чувате, а високочастотният звук, издаден от реално чипа на процесора на клавиатурата, може да разберете кой клавиш е бил натиснат. Не се шубва. Това е реална атака, показана още преди може би 8 години 9. Реална работеща атака. Също такава сайд-чанъл атака, пак аудио, е използвана преди близо 10 години почти, за да се вземат при генерирането на публичен частен ключ, двойките, да се вземе частния ключ само от това, което се чува по дъното. Значи, сигурен съм, че някой от вас се е включвал, се усилвал колонките на компютъра, докато е правил нещо мъдър на мишката, и се чува някакъв тихичко, обаче се чува това нещо. Това нещо може да бъде записано от нормален микрофон и реално това да ви каже рандом генератора какъв знак е върнал всеки път, когато се е пускал. Стига да го мапнете по правилния начин. И атаката, както казвам, не е изобщо нова. Това е сайд-чанъл атака. Човекът не е имал нужда да има физически достъп до машината, той е имал нужда физически да остави отстрани на машината един микрофон. Това е странична атака, която ние сме използвали. Meltdown как работи? Идеята е много брутална. Процесорите от 2000 година сам, близо 20 години, в тях имат едно нещо, което се нарича Out of Order Execution. Идеята каква е? Представете си, че пратите на процесора 20 инструкции. За тия 20 инструкции процесора вижда, че в кеша си в момента има информация, примерно за делата. Обаче тия две се намират на 5 и 6 място. Съответно, 5 и 6 инструкция могат да бъдат изпълнени веднага. Но проблемът е, че те трябва да изчакат първите 4 инструкции да се получат данните от ръвта, което са примерно 200 цикъла на процесора, докато дойде тази информация в кеша на процесора, за да може той да обработи тия данни. Съответно, какво се случва? В процесорите решават, че първоначално в силиция на процесорите, в последствие се оказа, че процесорите в момента имаме супер много софтуер, се прави един out of order engine, който проверява коя инструкция има данни за нея в момента и може да се изпълни, и се проверява дали в момента може да се изпълни целият път от инструкции. И се изпълняват всичките инструкции по реда, по който са дошли данните, не по реда, по който вие сте ги изискали. След това се проверява дали, ако след тук са ви дошли данните, дали този път е правилно. Представете си, че имате един if, в него сте имали 4 променливи. Тия 4 променливи са нещата, които искате да проверите сега в процесора. Генерират ви тия 6 инструкции, примерно. И това, което се случва е, че ви имате if и else клауза за този if. Процесора изпълнява и if-а и else едновременно. И просто накрая този път, който е грешния, се дискапва, т.е. дали if-а е мачнал или сте влезли в else-а, едното от двете се дискапва като решение и вие продължавате надолу с вашата програма. Така, за да може да работи Meltdown, ви се налага вие да направите една допълнителна атака. Първо, трябва да знаете, че за Meltdown ви трябва нещо е такова. Защо трябва нещо е такова?
това, ако забележите, това е точно гаджет за return-oriented programming. Аз това, такова нещо търсих да покажа, за да чета презентацията ми. Гаджетът е изключително прост. Вие имате нещо, някаква променлива, която е... имате един индекс, е тук, масивче индекс, някаква стойност, която проверявате. Имате някаква променлива, която използва индекса плюс някаква друга стойност. Вие имате контрол върху индекса. Това е много важната част, вие трябва да имате контрол върху индекса. Забележете, че и if и else имат A, само че в единия случай ние имаме някакво статично събиране, в другия случай имаме резултат от ито. Така, сега тук е трики кейса. Имате speculative execution. Out of order execution е екзекютване на инструкции в процесора, базирано на данните, които имате, тези, които са дошли най-бързо. Обаче speculative execution е другия трик на процесора, който казва, аз ще изпълня и двата, и if-а и else-а като клаузи, и просто накрая ще ти върна само едното от двете. Само това, което е вярното. Тоест, вие никога не чупите екзекюшена на програмата, тя винаги се екзекютва коректно. Това е много важно да се усети тук. И после за спектрето е така, програмата винаги се екзекютва коректно. Важното е тук, че speculative execution е изпълнил и двете неща. Тоест, ние си имаме и A равна I плюс B, това нещо е изпълнено, и A равна I от I също го имаме. Обаче, какво означава това? Това означава, че в кеша на процесора, в кеша на това ядро, ние вече имаме данните за съответното нещо. Така, сега какво правим? Като имаме в кеша тези данни, това, което правим е, реквестваме всеки един адрес от кеша. Да реквестваме и проверяваме кой ще ни ретърне бързо, кой ще ни ретърне бавно. В тези адреси, в които има някакви данни, ще ни ретърне бързо, в другите ще ни каже няма нищо. Това ще го направи малко бавно. Таймингът атака върху кеша. Таймингът атаката в момента върху кеша на процесорите са няколко вида. Специално за Meltdown се използва flush-flush, не flush and reload, има flush-flush, има flush... Забравяйте, извинете сега, не е по-близус. И трите просто са тайминг атаки върху процесорите. Тук не говорим Intel, AMD, NVIDIA, не, всичките са афектирани от това нещо, защото това е CPU архитектура, която се учи в класовете по архитектура за дизайн на процесори, на микропроцесори. Съответно, така се дизайнва по принцип процесорите от години назад. Не. Така, следващото нещо, което трябва да знаете е, че Intel процесорите ви дават една много готина функция, която се казва CLFlush. Тая инструкция, тая не е функция, тая инструкция казва на процесора да изчисти кеша си, на текущия код да се изчисти кеша. Което е много готино, защото изведнъж вече там, където има някакви данни, са вашите данни, които ви трябва, които той е заредил. Тоест, гледаме ето това нещо, всеки път преди да се изпълни чистин целия кеш, и там, където има някакви данни, това са нашите данни, ние знаем, че това е буквичката, която е имало там. Тоест, на тая позиция. И сега трябва да имате предвид, че ние ито го променяме от нулева стойност до максималната стойност на паметта, която имате. По този начин може да реквестим всеки един адрес от паметта на процеса, на машината. И просто ние го консолидираме това, то е много пъти фейлва. Тоя код, много пъти фейлва. Обаче, ние на всеки цикъл, преди да фейлне, си взимаме коя е стойността, която е там. И може да дъмпне цялата памет на една машина. Прекрасно. Страхотна атака. Това е целият Meltdown. Така, да, тук би обяснението. Често, не точно не често, Meltdown работи като просто всеки път вие аксесвате грешната. На всеки път, когато аксесвате грешната памет, вашия процес и би трябвало да умре от segmentation fault, защото се опитва да аксесне грешна памет. В този момент пада процеса в хендъл на това нещо и си пуска да провери в кеша какво е бутичката. Сегментирали сте? Перфектно, разбрахте какво е бутичката. Дай ми в кеша какво е бутичката. Наново. И това продължава. Така, това беше Meltdown. Ама, това не ми е
цялата презентация, защото... Така, секунда. Може би трябваше да отворя другата си. Да проверим. Така. А. А. В принцип, тази презентация имаше малко кадрова информация, но не знам защо къде ми е изчезнала. Добре, спектъра. Спектъра има два варианта. Значи, Meltdown е атака в процесора, комбинация от няколко атаки, кеш-тайминг атаката, с комбинация на това, че out of order и speculative execution ще екзекютнат нещата, ще ги запишат в кеша и вие комбинирате тази атака заедно с кеш-тайминга, за да прочетете цялата памет на машината. Сега, защо това е възможно, не преди да почвам с спектрето, защо това е възможно, ами защото реално в процесора, не в процесора, в операционната система, аз ще говоря тук за Linux, защото то ми е познат, но в общи линии повечето операционни системи са така. За да можете да изпълните някакъв syscall, имате разделение в процесора на рингове, като идеята е ринг 3 да ви бъде user code, т.е. неща, които би трябвало да нямат достъп директно до I/O и разни такива неща. Ринг 0 да ви е операционната система, която се прави memory management, т.е. нарежда ви кои данни къде ще бъдат в памета, достъпва хендълвари хардуерните интерупти и така нататък. Съответно, идеята е, че на една машина, машините първоначално се изпълнявали основно един софтуер. Сега серверите на една машина имате много клиенти и изведнъж се оказва, че това е по-голяма проблема. Операционните системи са мислени с идеята, че на тази машина работи един потребител в момента, има много софтуер този потребител, който трябва да работи едновременно, но един този потребител. И memory management е еволюирал, така че да може да работи възможно най-бързо за един оперен на потребител. И когато операционната система сега вече трябва да работи с мултипъл потребители, се оказва, че операционната система е единственото нещо, което разделя това един потребителски процес да не може да прочете паметта на друг потребителски процес. И това е работа на операционната система в момента. Обаче, операционната система разчита на процесора, в кеша на процесора, да няма ли някакви гадорики, както се случва и както разбрахте за Meltdown. И сега, за да е най-бърза работата, операционната система има мапната паметта на цялата машина в адресното пространство на всеки един процес. Поради тази причина, всеки един процес реално може да дъмпне цялата памет на една машина. Това, което за Linux решиха да имплементират и за FreeBSD, се нарича Kernel Page Table Isolation, KPTI. И идеята е много тривиална. Ми ще направим, вместо да имаме една таблица с цялото адресно пространство, ще имаме вече две. Една, която е за Kernel и една, която е за User Space и за процеса. Така, проблемът е, че User Space процесите от две на две трябва да правят syscall. Тия syscall-ове работят с кърнелската база. Съответно, това, което се случва е, че в User Space процесите се оставя няколко поинтери за syscall структурите на кърнела, за да може да се предават тия данни. Само че, сега какво се получава? Когато имаме цялата памет в един User Space процес, ние просто запълвахме в адресното пространство на User Space процеса параметрите на нашия syscall и свичваме от ринг 3 на ринг 0 и кърнала поема, тук взима си параметрите, верифайва ги, изпълнява syscall, връща на същото място, където е в адресното пространство вече на процеса, връща резултата и свичва обратно до ринг 3, което е тривиална задача вече. Проблемът е, че вече сега с KPTI, това, което се получава, е, че вие трябва да предадете веднъж от User Space на Kernel Space поинтерите, не и данните ви, после да ви копирате в Kernel Page таблицата, да изпълните си скола, след това се върнете обратно в User Space. Това вече прави повече си скола, е почти двойно по-бавно. Просто само заради това раздаване на разкладане на данните. Защо двойно по-бавно? Защото като имате две отделни адресни пространства, Memory Manager реално вече трябва да локира на две различни места данните. Трябва да копира тия данни, вместо да ги
предава по поинта, не така, ако решите. Просто, иначе се предават просто като регистър информация, а сега не може да ги даде като регистър информация, защото реално тази информация не може да се прочете от процеса. И това забавя всеки един syscall. Ако имате application, който работи с супер много syscall-ове, обикновено бази данни, нещата се забавят до 50-60%. Ако четете на Intel performance статистиките, 5-15%. Ако прочетете на PostgreSQL статистиките, ще видите, че до 60% хит има за някои операции. Така, това е Meltdown. Spectre, от друга страна, е малко по-лека атака, но е по същия начин по-полно. Spectre е атака върху текущия ви процес, върху текущия ви memory space. Така, вариант едно е експлойтвате conditional branching. Значи, имате следното нещо. В процесорите имате едно нещо, което се нарича branch predictor. Първо, трябва да знаете, че процесорите имат pipeline. Тоест, сега, когато вие подавате, добре, че подавате 50 инструкции на процесор. Вие ги подавате тези 50 инструкции и процесора си ги разделя на отделни pipeline. Той има примерно 10 pipeline. Съответно, това, което се случва е, че той може да изпълни тези 50 инструкции. Колко pipeline казах има? 10. Значи на 5 цикъла може да ги изпълни абсолютно всичките 50 инструкции. Защо? Защото той е паралелно е наредил да се изпълнява по 10, по 10, по 10. Което е много готино. След това тия pipeline, в тях ще се наредени инструкциите, там вече се случва out of order execution, speculative execution и трябва да имате предвид, че се случва едно нещо, което се нарича branch prediction. Тоест, околда едно софтуер, че всичките инструкции и преценява, базирано на предните инструкции, които са влезли в този pipeline, дали инструкция А или инструкция Б ще се изпълни. И съответно, решава да изпълни първо това, което е по-вероятно, базирано от предните неща. В по-старите процесори, това с branch prediction го има може би от 2002 година, 2002-2003 година. В по-старите процесори branch prediction е базиран примерно на 80-100 инструкции в pipeline. Съответно не е много трудно да му кажеш, аз ще направя някакъв софтуер, че ще направи точно тези инструкции. ABC, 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 ще му направи 100 пъти. И следващия път, когато вие не генерирате вие тези инструкции, кажете на софтуера да изпълни съответното нещо, което генерирате тези инструкции, процесора ще изпълни тия тези инструкции вместо това, което е правилно. Т.е. ако имате някакъв ифче, ще изпълни грешното нещо, ще му се изпълни else, не на if-а. Готови на това нещо, процесора после в последствие го хваща това, че е грешно, че грешно е, че е миспредикнал съответния бранч и изпълнява правилното нещо. Т.е. вашата програма не се чупи заради това нещо. Важното тук е обаче, че процесора е миспредикнал веднъж и е изпълнил операциите, които са били в else-а и е заредил в кеша на процесора, пак нашите данни. След това използваме отново кеш тайминг атаките и вадим от кеша, само че в случая вече не е на цялата машина, а само в контекста на текущия ни процес вадим информация. И повечето хора казват, това не е кой знае кой голям проблем, само да като се замислите колко JavaScript имаме в браузъра, и това е чужд код, който ние имаме в браузъра, и колко често се случва някой да каже, защо бъде браузър майна биткоини, или там лефкоини и ти бяха, осъзнавате, че няма това доста голям проблем, защото в другите табове на същия ви този браузър, защото пък е мултитредът и табовете са любилни тредове, може в момента да се правите онлайн банкирането. И докато се правите онлайн банкирането, може този съседният тред да прочете талони, да реши да даже да запише нещо вместо вас. Което е много интересен казус. И това е conditional branchment. Аз обясних при тренинга, извинявам се, за conditional branchment, секунда само да погледна какво беше. Conditional branchment, ето тук ни е казуса.
Interested offset from Kawa. Да, да, извинете сега. Conditional branch-овете, първото нещо е с out of order execution-а. Просто имате пак проверка с offset, който атакуващия може да контролира. И това, което се опитвате да направите, е да намерите код, който да прави това нещо. Което това може да е във вашия JavaScript, буквално това може да е JavaScript, не гледате, че това тук е случая си. Това може да ви е JavaScript, идеята просто е вие да му кажете да контролирате стойността на даден масив. В случая мисля, че ние контролираме U, да, U контролираме, и да накарате да изпълни, да зареди в масива, да прочете нещо, което не е очаквам да е там. Тоест това е изцяло Meltdown подхода. Използвате out of order execution. А втория подход е с pre-training на branch predictor. Това с офсета, много готино, пак едно към едно с Meltdown, но просто е в контекста на един и същ процес. Двата, които са за Spectre, са само в контекста на същия процес. Тези афектират само multi-thread application-и, защото не могат да четат на друг процес паметта. И е много важно, че за да работят тези двата, много важно тук, съседния ви thread трябва да работи на същото ядро, на което работи първия. Физическо ядро. Тоест, ако имате в процеса с 4 ядра и сте му пуснали hyper-threading, то тогава този втория thread трябва да работи на hyper-threader, където ви е кода бръмваш браузър. Когато нямате hyper-threading на процесора, трябва да имате преди, че две ядра обикновено шерват една и съща леер, един и същ леер, две кеш. Така че просто тествате кое ядро съседно се пада вашия леер, две кеш. И почвате после да пробвате кеша на процесора. Сега тук е трики частта. В JavaScript нямаме директен достъп да си е оплъж. Т.е. не можем лесно да изчистим кеша на процесора. Докато не се сетим, че ние реално можем да локираме точно толкова данни, колкото не и на чънкове. Темата преди, че кешовете на процесорите са много малки. Например, 64 мегабайта са много големи кешове на процесорите. И 64 мегабайта трябва може да ги запълните. И в JavaScript какво правите ми? Почитате на същия сайз, на който са кешовете, примерно по 64 байта. Не помня сега колко бяха точно, на каква стъпка бяха, но използвате стъпката на процесора, пише в книгите. Използвате стъпката на процесора и четете с тази стъпка и запълвате максимум кеш сайз, който знаете. След това почвате да прочитате всеки един елемент отделно и така първо сте го запълнили всичко с нули примерно и след това четете отново и имплементирате кеш таймер атака. Защитата от тази атака, браузърите имплементираха, като направиха таймерите им просто да бъдат не толкова гранулярни, т.е. не може да засечете разликата във времето за ретърна на валидна стойност и тази стойност от кеша. Така, Branch Predictor-а, да. Така, малко информация назад за тия атаки. 91-та година за първ път Training Branch Prediction. Значи това не е имплементирано в CDC 91-та година. Това е просто един пейпер на NIPICHO, как по принцип трябва да бихейват с процесорите. 1998 година вече имаме branch predictor в процесорите, т.е. 486 и Pentium имат някакъв branch prediction вътре. И Dynamic Branch Prediction с Perceptrons 2001 година, това е невронни мрежи реално 2001 година. 2016 година тия невронни мрежи стават най-малко по-мощни. Тук това не е всичкото, т.е. има много research. Но те имате преди, че този ресърч, дето са го правили тези години, реално е от една и съща група хора. Не някакви 60-70 човека на цял свят, не може би по-малко 50-60 човека в цял свят. И то точно за това се случва така, че Spectre и Meltdown ги релизват по едно и също време, защото са толкова еднакви. Spectre вариант 1 реално използва абсолютно същия подход, който използва Meltdown, само че не е за цялата машина, а просто за текущия процес. След това за кеш атаките,
Тук имало преди 2005 година, но 2005 година така много сериозно света беше за тая атака. Аз честно казвам, тогава не разбирах много защо толкова тръбят за тая атака, не ми беше много ясно. Сега е много по-ясно, но 2005 година водих може би втората мрежа и още не бях наясно с тия неща. Така, от 2013 година, по-скоро от 2010 година, много се активизират върху атаки на кеша на процесорите, защото се опитват да чупят криптография хората, не да крадат ключове. Тук не говорим да смятат кешове на биткоини, а да чупят, да крадат sensitive material, не рандом числата, с които се генерират ключовете. И там се появява, тъй 2014 година се появява Flush and Reload, имате Flush Flush 2016. Да, 2016 година с Flush Flush точно успяват да покажат как може да щупите kernel адрес на randomization, просто да намерите позицията на съответните функции в паметта, като използвате кеш атака. И сега това TSX искам да го обясня. Имате два варианта да хендълвате Meltdown и Spectre вариант 1. Това е с вариант 1 е форкваш и чада като умре, виждаш сегментейшън фолта му. А другия е процесорите ви от 2010 година, може би нататък, 2008-2010, поддържат едно нещо, което се нарича транзакция на инструкциите. Изпращате една транзакция с една на инструкции, и ако тя върне грешка, значи сега е момента да отиде да проверя кеша. Ако не върне грешка, значи не спомням всичко, няма нужда да се проверя кеша, не съм мисбихейвано както тя. Така, очаквам още атаки в тази посока, защото тези атаки са направени само върху инструкции, които са 32-64 битови, т.е. такива са използвани. В момента в нашите процесори имаме инструкции, които поддържат 128, 256, 512 битови регистри. Съответно това са по толкова байта наведнъж. Най-малкото очаквам в тази година да излязат апгрейдвани версии на Meltdown Spectre, които могат да четат много по-бързо от паметта на могат да ви дъмпят паметта на процеса и на цялата машина в пъти по-бързо, отколкото в момента. Има много неща, които върху тия новите инструкции, които са вкарани за мултимедия, не са разглеждани достатъчно и очаквам точно там да бъдат интересните неща тази следващата година. Така, мисля, че това... има все пак някакъв хардуер тук обяснен. Да. Сега това е Core i7 процесор с 6 ядра. Това тук му е PCI Express, реално, така както го познавате. Имате 6 ядра 3 кеш, който е между всичките ядра. Имате memory controller и така. Сега PCI Express, да. L1 и L2 кеш имате във всяко едно ядро, е тук, така, той се вижда. Що е важно това, сега ще го разберете. Сега, това е архитектура на AMD Bulldozer. Какво имате тук? Сега, имате много и такива в ядрото си, реално имате Branch Prediction, Instruction Fetcher, имате Pipeline тук. Branch Predictor предиктва какво да сложи в Pipeline ми вече. И тук имате L1 Instruction Cache. Това е инструкциите, реално представляват някакви 16-битови или 8-битови числа. И това са числата, които са инструкциите. Те са и тук и така, те се копират от тук в Pipeline. Така, след това имате Instruction Decoder, защото реално инструкциите, които вие подавате, които вие познавате примерно от асембли езика, не са инструкциите, които се изпълняват от самия процесор. В процесора имате едно нещо, което се нарича микро-оп. И Instruction Decoder генерира примерно от INC инструкцията, микро-оп инструкцията, която е за увеличаване на integer. И след това се решава дали това е integer инструкция или floating point инструкция, това е много важно тук, или е от другия тип инструкции, дето са 128 и така нататък по-големи инструкции. След това имате диспатчерът тук, който решава на къде ще го изпрати това нещо. Floating point unit, както виждате един floating point unit. Имате два integer cluster, които могат да обработват едновременно повече инструкции, които са integer инструкции.
На тези integer clusters имате вече data cache. Т.е. тук е параметрите на съответните инструкции. Това са инструкциите до 8 параметрите. Това има L1 кеша. Така, write continuous cache е тук. Така е една допълнителна памет, която се използва в процесора само за да можете... какво беше? Тя е изключително бърза памет, за да може да прехвърляте от нея към data кеша бързо информацията от floating point unit. И след това имате някакъв core интерфейс към, към синхронизацията между всичките ядра, които имате и shared L3 кеша. Сега, Meltdown успява да дебъгва shared L3 кеша. Spectre2 успява да работи върху layer 2 data кеша. Затова ви се налага, и тъй като имате някои ядра, които шерват Layer 2 кеша си, това не го шерва, затова ви казвате, че не са афектирани от Spectre в този случай, но на Intel, примерно, някои от архитектурите им шерват точно Layer 2 кеша. И те се използват от това нещо, атакуващо. Така, връзката между кешовете и сега да разгледаме още малко как се случва самата обработка на нашите инструкции. L1 data кеша трябва да ни даде дейтата за integer или floating point engine, тук е така, не, floating point или integer cluster. След това да, смята се съответното нещо, шедува се операция. Чекай, на обратно беше, да, на обратно беше, да. Така, значи взимаме първо instruction BTB, TLB, там съм изобрал какво бяха. Transient fuck, забравих ги. Това тук са инструкциите ви реално идват тук, те се декодват. Влизат в trace cache. Защо имате trace cache? Защото инструкциите ви, за да може да получите speculative execution, вие трябва да можете да запазите текущата ситуация, т.е. текущата позиция и след това да разберете дали сте стигнали до правилната позиция. Съответно, тук записвате текущата позиция и ако трябва да се изпълнят два различни пъти, т.е. и if-а и else едновременно, в Trace Cache се записват като една стартова позиция, но се тръгва в този Trace Cache, се записва информация на къде вървите в подвата клона. Микро-рома е памет, в която се държат микро-операциите, т.е. инструкциите ви. И след това от тези операции се алокира допълнително памет или трябва да се премести дадена памет. Влиза се в микро-оп кютата, които са реално пайплайните. Шедува се съответната операция, дали тя ще бъде за integer или за floating point, след което се предюсва някаква дейта, която отива в Layer 2 кеша. Сега защо това е важно? Защото забележете, че в момента само floating point, ако разглеждаме този подход, само floating point юнита ни на процесора е заед. След това, ако това не е integer, само integer юнита ни ще е заед. Съответно се оказва, че в един момент от времето, да го наречем този компютър клъстър, защото това не е цялото ядро, но в едно ядро на процесор имате много паралелни такива схемички. Реално може да използвате само едното или integer или floating point. Какво ще се случи, ако имате integer и floating point инструкциите? Може да се получи така, че може да заявите и integer и floating point юнита на това ядро, да изпълнят тия две операции в успоредно. Intel се сещат за това нещо и го наричат hyper-threading. Тоест, това, което се случва е, че в единия thread се изпълнява integer, в другия thread се изпълнява floating point execution. Точно затова и hyper-threading-ите не са едно към едно с истинския thread, но е просто причина, че те могат да се изпълняват само когато някой от тия юнити е тук и така е свободен. Или integer cluster, или floating point юнити, или другия integer cluster. Съответно, това, което се случва е, че вие като пуснете hyper-threading-а, може да имате примерно теоретично около 35-40% от твоя перформанс, на практика повече от 30% не очаквате от столото ядро. Те не са две, да.
Те са просто, вие пускате по още една инструкция, която да върви в това ядро, да, в този инструкшен простер. Така, това е за KPTI-а. Red Wine. Защитата от спектър е едно варианта. Е много странна ситуация. Значи, връщане с спектър 1 е out of order execution на процесора. Съответно, това, което решава да направят хората, е, ще те компилираме всичкия софтуер с тази защита и тази защита какво прави? Ще те подреди инструкциите, които се изпълняват, не се изпращат към процесора, така че те да не генерират out of order execution, който е опасен за нас. Какво значи опасен за нас? В компилатора Redwine представлява проверка на масива дали стойността на променливата ще бъде по-голяма от ще излезе от големината на нашия масив. И ако такова нещо се получава, реално това имплементира return-oriented programming и ако се случи да излезете от този range, вместо да се случи да четете нещо друго, ще ви върна обратно на друго място в стека. Тоест, използва експлойт срещу експлойт. Трябва да имате преди, че return-oriented programming по принципа парадигма, която е измислена не е за експлойтове, но най-много се използва за това. Така, за Spectre 2, тъй като там ситуацията е с, не помням, Branch Misprediction, Intel и AMD релизват нещо, което наричат Indirect Branch Restricted Speculation, което нови инструкции, другата е Single Threaded Indirect Branch Predictor, си другото последното Indirect Branch Predictor Barrier. Сега, първото нещо, в общи, най-просто казвам, флипваме един бит и дизейбълваме Branch Prediction. В момента, в който това нещо се случи, буквално връщаме 10 години назад този процесор. Ако това го включите, затова повечето хора казаха, ние няма да включим тая, няма да се подменим инструкциите, които изпращаме. Така, другото нещо, ще изолираме инструкциите да бъдат само на текущия хайпа, трет или трет. Съответно, това да не може по някаква причина един трет, трейнат неговия branch predictor да попречи на друг съседен трет. А последното нещо е, просто ще кажем, user space-а не трябва да може да лидва контекста си, контекста за prediction към kernel space. Тоест, на нас не липва какво ще направим в user space, но kernel-а, когато бъде попитан, kernel-а не трябва да бъде повлиян от branch prediction-а, който е направен в user space. Разбирате? Проблемът на това нещо е, че всяка една от тези три инструкции, дето интродюсват, работи много по-бавно от това, което се направи с KPTI. Тоест, това нещо много хитва перформанс. Така, това е, което ви казах за SIMDA, MIMDA и големите регистри с AVX инструкциите. Така, малко линкове имам от това. Тази презентация има в слайдшера ми. Може да се свалите от там да разгледате линкове. Тук съм написал Branch Target Predictor, Branch Target Buffer, да, и къде беше Transition Lookaside Buffer. Branch Target Buffer, Transition Lookaside Buffer, да, за инструкциите и Branch Target Buffer. Тия двете и тук е така, ви пазят докъде сте стигнали в текущия Branch, който вие сте предикнали. И откъде сте тръгнали. И ако случайно това нещо върне грешка, вие реално ще ролбекнете по трейс кеша до там, откъдето сте тръгнали за двата бранча. И затова държите и този бранч Target Buffer да имате отстрани, защото трябва да пазите инструкциите и за двата бранча, които сте тръгнали, и за IF-а, и за ELSE. Така, и да ги бях сложил по-близко това нещо да ви обясня. Така, някакви въпроси? Да. Нещо не разбрах по въпроса за това какво се четем обратно от паметта от кеша. Защото ти каза, че програмата се изпълнява коректно, което означава, че дори в някакъв си наш чарта речен, да запишем array от 20-ти, който е на майната си, когато на десегментейшн в паметта на процеса няма да... Когато Meltdown инспектор. Meltdown идеята е, че ти си пускаш един отделен тред.
форкваш се директно. И казваш, само че форка ти, ти знаеш ми какво правиш във форка си. И преди да форкнеш, клирваш целият кеш на процесора. Форкваш и го казваш този мисбихейвер. Тоест даде сегментейшн форк и след това мастера и ти да прочита целият кеш, дърпи целият кеш. Там, където има данни, реално вече имаш... Тоест стринг ти процесите могат да дърпят кеш директно? Да, не е да. Това е ужасно. Флъш, флъш, флъш е това... KPTI? Не, от тайниката. Ами тайниката е точно това, защото ти реално правиш индиректно. Колко по-бързо можеш да го прочетеш, ти реално можеш да го четеш. То това е магията на тази атака. Ти реално нямаш право да четеш цялата памет, защото тогава е закрепен тази изолация, където прави операционната система. Обаче, може да кажеш на процесора да ти заради нещо в кеша. И след това ти казваш, искам да ми се заради нещо в хикс и ти да видиш колко бързо ще се заради. И ако то заради много бързо, означава, че в кеша е имал това хикс, разбираш? Тоест идеята е просто да видя дали съм успял да го дръпна в кеша, дали чал процесът да. Успял да го дръпна в кеша. А пък ти не знаеш какво е дръпнал чал процеса в кеша. Разбираш, а ти му казваш, искам да видя дали ако дръпна хикс, ще дойде хикс. Ако ще дръпна и... Е, малко по-различно е, зависимост дали гледаш flush или flush and reload. И сега тук, не знам защо не бях сложил те, има още една flush плюс нещо. Те мисля, че и трите са описани в Spectre или в Meltdown Paper, не помня какво двата са. Просто трябва да видиш внимателно, да разгледаш има примерен код, как точно проверяваш за стойността, дали е там в кеш. Защото е различен подход, зависимо от това. Това е някаква прословска така, която трябва да генерирам всичко, което мога да вложа в кеш. Не, не. Измисли се по-умно, сега не го помня, не си го спомня наистина, чето го при месец-два, но наистина съм забравял. Има тривиален начин, беше много умен и тривиален начин да разбереш кое е това нещо, дете в кеш. И на тебе точно не ти пука, че не знаеш какво е, после намира се по много умен начин беше, нещо си бяха презаредили, масив ли беше, какво беше, не помня, зависимост от кой пейпер гледаме. Просто flush е нещо, което се използва сега, защото е по-бързо, иначе и двете, и flush reload и flush в общи изглеждат като много подобен код. Разликата, като ги четеш една след друга, ти приличат даже почти еднакви. Други въпроси? И да ходим да пием бирички днеска.